Първият случай, когато ни докараха тук, с един мой съпроцесник от първия процес, просто аз не знаех за тук, по наказание пратен от Плевенския затвор. И то беше голо, сега всичко е обрасло, трева голяма, тук това беше всичко с вода. И просто той ми вика: Монка, ела, вика, има малко капине. Това време капитан Гогов, майор Гогов Ловот, началника на ловчанската кариера, стреля си неловна пушка върху Георги Куманов Гъбов, който ни е между нас. След той стреля с пистолета, ние двама бягаме. По чудо не бяхме оцелени. Попитахме един път също граждана старше, може ли по едно канче вода. Той ни каза: може, но същия Сулев се кри из върбите да убие човек. И пак стреля. Едно от най-неприятните и страшни, бих казал, места на втори обект беше подземния карцер. Той представляваше един трап, изкопан на 3-4 метра дълбочина в земята, разделен на няколко отделения с земляни стени и врати, и се състоеше от два реда вековни върбови дънери, от вековни върби, изсечени и поставени напречно един на друг, може би с обща дебелина над 1 метър дървена маса. Отгоре беше засипан с пръст. И в момента, в който аз бех вкаран в карцера, отдолу почваше да избликва подпочвената вода на Дунава, понеже беше месец март. Отгоре се топеше снега и въпреки пълната тъмнина, като ме вкараха вътре, аз се мъчах да намеря все пак най-големия уют и дупка. И насам, натам, в края на краищата, успях да намеря едно ъгълче, в което капеха само 4 снежни капчука. Застанах там и съм стоял 12 денонощия в този карцер.